Добре, значи според мен сега, щом имаш подобрение, ще бъде добре да се продължи с същия начин на лечение, т.е. с сънят, просто тук ще се смени на 2. И един въпрос относно дозата. Всъщност тук трябва да бъде доза. Ние кога сменяхме дозата? Помниш ли на коя дата? Миналата седмица ли? И всъщност тук трябва да бъде за нервите. Най-вероятно, понеже ми се струва, че е обърнато. Значи, миналата седмица на 30 ноември сме сменяли дозата. Нали така? Тоест, това се пада миналата неделя. Всяка сутрин ходиш да тренираш. Така ли? Поред мен обаче това трябва да се намали. Само до 3 дена. Каквато и физическа активност да извършваш като тренировка, според мен я намали до 3 дена, защото трябва съня малко да ти се оправи. А с него и тези оплаквания от нервите тук. Няма да е, няма да е лошо изследвания да се направят. Защото ТСХ тук е било много ниско. И може и да си била и с хиперфункция, ако си жена. Или да си бил, ако си мъж. И това ще е хубаво да се определи, понеже програмата е само за хора с хипофункция. Но